Новата серия комбайни на Massey Ferguson, Centora, са създадени за да отговарят на нуждите на фермери с големи земеделски площи, на които им трябва високопроизводителен зърнокомбайн с конвенционален дизайн. Те са разработени така, че да се постигне максимум производителност при минимум разходи. С този комбайн ще можете да сте сигурни, че ще приберете реколтата, дори когато природата е против вас. Без никакво преувеличение може да се твърди, че това е машина, на която ще разчитат и бъдещите поколения. Този комбайн се отличава с ненадминат хедер с принудително подаване, достигащ широчина до 9,2 метра. Системата за управление на зърното е проектирана за обработка на 100 тона на час, в зависимост от вида на културата. Автоматичните настройки на нивото и на скоростта на въртене осигуряват максимално адаптиране към условията на терена и към културата, която женете. В добавка към това, уникална система от 8 сламотръса на Massey Ferguson. Те гарантират постоянен и мощен поток на зърното, без примеси и увреждания. Още една интересна особеност е системата за автонивелиране. Тя осигурява максимална производителност при хълмисти терени, като позволява комбайнът да работи с лекота при страничен наклон до 12%. Да не забравяме и човешкия фактор. Ако на оператора не е осигурен достатъчен комфорт, колкото и производителна да е машината, особена полза няма да има. Затова и в комбайните Centora удобствата за работещия с него са на изключително високо ниво. Седалка с въздушно окачване, климатик, затъмнени стъкла, невероятно ергономични органи за управление. Всичко това са част от екстрите, които машината ще предложи на своя оператор. Повече за комбайните Centora ще научите от фирма Farmer 2000, официален представител на Massey Ferguson за България.